Кажи ресторантьорство. Ретрастосо. Кажи чесънче, соцетче. Чесанче се соченче. Окей, нека си направим програма с Python, която ще може actually да изгоря тези гига мега сложни думи, но да. Импортирам библиотеката GTTS, като абревиатурата идва от Google Text-to-Speech, с която ще създадем MP3 файл. После вкарвам Play Sound, който ще чете от файлата. Правя си променлива текст, където пишем това, което искаме да се каже и запише във файла. Ретрастосо. Чесанче се соченче. Създавам обект GTTS, като му подавам текстът и задавам да бъде на български език. Правим променлива с името на MP3 файлът, който ще се създаде, севаме го и го пускаме с Play Sound. Ресторантьорство, чесънче, соцетче. Цезар Пачалти. 12 000.